Днеска сме пак с моят брат. И днеска ще играем и с Дейзи. Да. Ще завържим. Не де. Ще си... Това не се върших работа. Тейди, хайде. Тейди. Добре. Хайде. Ето с Тейджито ще ходим да връзваме Дейзи и да я обесим. И после да я хвърлим. И в казана. И ето, хайде да отиваме. Ето къде е Дейзито? Ето тук някъде. Ето го. То беше паднал, защото го хвърляхме. Ето е чак оттам. И сега. Ще трябва малко да обърна камерата, май. Не знам. Хора, не мога. И затова няма да обръщам камерата. Теодора ела. Ще трябва да обесим Дейзи. Да, много хубаво. Да. Много И си го пускаме. Да, ние ще го пускаме, хора. Извинете, ако се чува някакъв шум. Това е дядо ми. Тук ще го пускаме. От много места ще го пускаме, само нещо да не му стане. От покрива? От покрива не. Там не. Той вече ще отиде при кучето, бе. Ще стане нещо. Чакайте един, още не съм направила. Между другото, хора, ние с моят брат сме за Роналдо. Пишете в коментарите за кой сте. Хора, готова съм. Ето го Дейзито. Ето и стая чаша, ще го пускам и аз стая ще го пускам. Там. Хора, ето го Дейзи. Ето, сега се качваме по тия стълби. Само да таковаме, защото тук е много трудно. Хора, качихме се. Ето камно. Горе с брат ми. Ето го Дейзи. И вижте сега, буквално какво правим. Тейди, хвани тази част. Хайде, да колюлейме. Не! Едно, две. Сега кодай. Едно, две. Ето го Дейзи! И сега, вижте, чаем. Повече. Ето го там, нека да ходим, хора. Ти си пак идваш. А? Ти пак идваш. Ние сега ще го хвърлим. До пумпал. Да, ние сега ще го такуваме като пумпал, хора. Само да го намеря. Ето го. Ето така. Сега откъде Тейди ще го пускаме? Може би да го завържим ето тук. Не. Тейди, ела. Не бе. Не, отгоре ще го обесим. Аз мога да си купвам на него. Виж. Добре, Тейди, аре, махай се. Добре. Тейди. Ето го, брат ми. Хайде с него сега. Да. Хайде. Добре, да бъде. Той ще хвърля фризби. Добре, аре. Тейди. Някъде отгоре ще трябва. Ето някъде, ето тук. Хора. И пак ще колулейме. Както винаги. Хайде, бе. Искаме пумпал. То не е така. Не е така, както трябва, хора. Си, виж. Той ще хвърля свободна играчка. Хайде! Хора, ето. Ето го. Той ще ми го хвърля. Хора, играчката падна. Хора, пак ще такувам на моето братче. Но е сладък. Така.
Оф, тя падна пък. Добре, хора, сега ще ви покажа. Не, те един. Ето му го Пепа Пиг. Сега той. Тя падна! Тя падна! Хора. Тя пак падна! Теди, моля. Дени, моля те. Да, ето така. Хора. Не се забрави. Хора, ние сме луди. Хора, аз вече хвърлям Дейзи. Хора, Теди. По-добре вземи това. Яш. Хора, аз слизам при него, защото... Човек, чакай ме. Хора, сега... Теди, моля, не дей. Сега аз сама ще го хвърля там. Да се качи. Ох, първия път не успя. Втория път. Успях. Хора, сега и Дейзи Майослик. Между другото, това ми е любимата. Оф, хора, аз не съм добре. Хора, до тук ще Чао, хора, ще има втори клип.